Бъдете святи! Дейвид Уикерсън, 1 април 1982 година Три месеца след напускането на Египет, Израел пристигна в подножието на планината Синай и установи лагер там. Мойсей се изкачи на трудно достъпна планина, за да общува с Господа. Бог го извика и му каза. Ще дойда при теб като тъмен облак, за да могат хората да ме чуят, когато говоря с теб. И тогава те винаги ще ти вярват. Слез долу и подготви хората за посещението ми. Освети ги. На сутринта на третия ден имаше мощна буря, стътен и грамотевици и голям облак се спусна над планината. Цялата планина Синай беше покрита с дим, защото Яхова слезе върху нея във формата на огън. Цялата планина се разтресе силно. И когато тръбния глас се усилваше, Мойсей говори и Бог му отговори с тръбен глас. Изход 19, 9, 19. Какво Бог протръби на Мойсей и на своите избрани хора? Следните думи и вие още ми бъдете царство, свещеници и свет народ. Изход 19.6 в книгата Евреи има разтърсващо земята пророчество, което предстои да се разкрие в това време. Бог е обещал да говори още веднъж, така както го направи на планината Синай. Чийто глас разтърси тогава земята, а сега той се обеща, казвайки, още веднъж аз ще разтърся не само земята, но и небето. Евреи 12.26 Внимавайте да не презрете този, който говори, защото ако у ние не избегнаха наказанието, като презряха този, който ги предупреждаваше на земята, ако се отървем от този, който предупреждава от небесата. Евреи 12.25 Бог още веднъж говори от небето. Посланието е същото, каквото беше по времето на Мойсей. Нашият Бог дори програмява тази прекрасна заповед. Бъдете святи, понеже аз съм свят. 1 Петрово 1.16 Бог изисква съвършена святост. Не може да избегнем езика на писанието. Не бива да се осмеляваме да отстъпим от Божието описание на тези, които са призвани. Святи и без пятно. Славни, без пятно или бръчка. Святи, безукорни, безупречни. Праведни, чисти. Изчистени от цялата мръсотия на плътта. Целият свят знае от лош опит, че тази заповед да бъдем святи както Бог е напълно невъзможна за изпълнение. Писанието ни казва. Няма праведен ни един, няма никой разумен, няма кой да прави добро, няма ни един. Римляни 3, 10-12 Всички ние сме съгрешили и отпаднахме от Божията святост. Цялото човечество ужасно се превали в изпълнението на заповедта да бъде като Бог. Бог не каза «Бъдете святи». Той каза «Бъдете святи, както и аз съм свят». Докато тази епоха става все повече покварена и нечиста, идващият гръм призив към святост ще става все по-силен и по-силен в сърцата на хората. Има само три начина да се откликне на Божията заповед да бъдем святи. В момента вие сте в родилните болки на един от следните отговори. Първо. Първият отговор е само да се откажем и да спрем с опитите да правим невъзможното. Проповядвал съм в затвора в Мексико Сити на повече от 150 изнасилвачи убийци. Служил съм на едни от най-грешните хора на земята, включително и на проститутки, гангстери, наркопосьори и попаднали алкохолици винаги съм си задавал един и същ въпрос. Как той или тя са стигнали до тук? Как едно нежно дете е станало толкова нечестиво и покварено? Как дяволът ги е уловил толкова здраво? Същият въпрос можеше да се зададе за евреите, които чуха Бог доловимо да говори на планината си най. Как е въобще възможно хората да забравят гърма, светкавиците и гласа на тръбата, свръхестествения пушек, голямото земетресение и космическият глас на всемогъщия Бог? Как можаха да станат един толкова нечестив, противен, извършващ прелюбодеяние и поквален народ? В продължение на 6 дни тези хора гледаха Божията слава. И видът на Господната слава по върха на планината се виждаше да израелтяните като огън пояждащ. Изход 24.17. След това, 40 дена по-късно, същите тези хора, които бяха паднали по лицата си на земята поради Божието свято присъствие, Танцуваха голи около златен телец, покланяха се на мъртъв идол, играеха, бусваха, пируваха, напълно покварени. Само за 40 дни от небето камада. Бог се разгневи. Той заповяда на Моисей. Иди, слез, защото се развратиха твоите люди, които си извел из египетската земя. Изход 32, 7, 8. Нищо такова не се беше случило в световната история. Само за 40 дни един свят народ и свято свещенство беше се покварил. Първосвещеникът Аарон беше на планината Синай с Моисей и видяха Израилевия Бог. Под нозете му имаше като настилка от Сафир. Изход 24:10. Как е възможно човек, който в действителност е видял Божията слава, да отстъпи толкова бързо, да излее златно теле, да изгради алтар на него и да покани целия Израел да му се покланя? Причината за този внезапен бунт ни връща към планината Синай. Обратно към този гърмящ глас, обратно към Божията заповед – бъдете святи. За целият този бунт стои гневът против Бог, за това, че Той изиска от нас това, което считаме за невъзможно. Дни наред изрелотерните седяха в палатките си обзети в размисли, изпълнени със страх от един свят Бог, който изисква от тях святост. Скоро те промяха, че това беше невъзможно. Виждам ги да отиват от палатка на палатка, да се събират на малки групи и да дават воля на гнева си, как е възможно да удовлетворим такова невъзможно изискване? Как можем да бъдем като Бога? Някой казва недвусмислено: Ами, аз знам какво ще направя. Отказвам да живея в страх. Няма да служа на Бога на страха, на Бога, който има толкова невъзможни за изпълнение изисквания. Скоро бунтът се разпространи като пожар. Хората започнаха да си казват: Защо Богът на Моисей ни доведе в пустинята, като знае колко слаби и грехни сме и позволи да бъдем изкушени? и отгоре на това изисква невъзможното от нас. Дори първо свещеникът Арон се е подал на гнева на това усещане за безпомощност. Той беше видял Божията святост и тя му изглеждала висока и недостижима. Той слезе от планината Синай и се сблъска с собствената си греховност. И най-накрая той също си каза, какъв е смисълът? Аз никога няма да мога да живея така. Твърде слаб и грешен съм. Светът е гневен на Бог, той ги доведе гневни до пустинята на изкушението и на греха и ги накара да треперят от страх. След това изиска от тях да бъдат святи и чисти. И най-лошото от всичко – за начинът им на мислене. Никой не им показа как да бъдат святи и добри. Второ. Друг отговор на Божието изискване за святост е «Направи най-доброто по-човешки възможно да се покориш». Каква Бога, какво страдание, какво сръх човешко усилие издържаха ревностните хора в опита да угодят на Божията заповед да бъдат святи. Павел им каза: Защото свидетелствам за тях, че те имат ревност за Бога, само че не е според пълното знание. Понеже ако не знаят правдата, която е от Бога и искат да поставят своята, те не се покориха на правдата от Бога. Римляни 10, 2, 3 те чуха как програмя неговата заповед – бъдете святи. Затова те отговориха – ще бъдем святи, дори и това да ни убива. Те живеят под ужасно бреме от това, че не познават писанието. Искат да бъдат святи, затова се опитват да се покорят на Бог, чрез обикновената си човешка воля. В крайна сметка, Библията не каза ли – избягвай самото присъствие на злото, съпротиви се на дявола и той ще бяга от теб. Изостави греха, който лесно те сплита – Събечи стария човек и всичките му зли желания. Не се поддавай и на изкушението с тялото си. Изглежда, Бог е поставил цялата отговорност върху нас. Затова и ние тръгваме напред, опитвайки се да бъдем святи. Някои са се отказали от пушенето, пиенето, танцуването, играта на карти и дори ходенето на театър. Други се опитват да угодят на Бог, като постят, молят се и го умоляват да отнеме всичките им лоши желания. Обещават едно нещо след друго, само колкото да ги нарушат. Понякога свръхчовешки усилия. Те могат да изтреят седмица, месец или по-дълго и да не се подадат на грях, който да ги спъне. След това, точно когато си мислят, че победата е изпечелена, те се оттеглят. Изкушени, победени и потънали в отчаяние. Защо? Защото, докато не се покорят на праведността на Христос чрез вяра, всичко е напразно. Те са си поставили непосилна задача. Всичките недобри дела трябва да проистичат от едно чисто сърце, което е осветено чрез вяра в Христовото дело на кръста. Бог презира всеки човешки опит да бъдем святи, когато е извършен чрез собствената сила на човека. Той презира всяка книга, всяка проповед, всяка доктрина, която призовава хората към святост чрез човешки правила и традиции. Цели движения на светостта са се пораждали от желанието на човека да направи всичко, което е възможно с човешки усилия, за да на Бога и да бъде свят. Малцина дори са станали абсолютни легалисти, Църковната история е изпълнена с абсурдни идеи за това как да бъдем святи. Четвил съм у нас и които спели на купчени от тръни и на трошено стъкло. Други си вързвали единия си крак и са подскачали с другия, докато вързаният крак стане негоден. Саймон Стилиц стоял на върха на стълб в продължение на 30 години, а когато останал твърде слаб, до него издигнали друг стълб и той се вързал за него. През средновековието дългите процеси на флагеланти пътували от държава на държава, скърбящи, плачещи, пеещи тъжни песни на покаяние и бечуващи голите си гърбове, докато преминавали по улиците. Хириди се присъединявали към тези процеси в опит да унищожат злото с къмшик. Ние също сме толкова виновни. Просто сме измислили съвремени начини да създадем святост. Първо да имаш къса коса и е грешно, а след това дълга. За грима и бижутата се е мислило като за нещо светско. Дългите ръкави и дългите рокли на жените били считани за святи. Готвенето в неделя или карането на велосипед на шебат било грешно. Някои мислили, че трябва да си беден, за да си свят. Други си мислили, че Бог очаква пълно отдръпване от обществото и така започнали манастирите. Помислете си за всички книги, написани от в кавички святи хора. Хора, които са направили светостта толкова недостижима, сякаш е необходимо цял живот да живееш в самоотричане, мъка и скръп, дълги пости и голяма скромност съдържанието на тези книги изглежда толкова свято и чисто, но много от тях са противни в очите на Бога. Защото така наречените в кавички святи хора никога не са се поголявали на праведността на Христос, дар който се дава само чрез вяра. Апостол Павел каза, и да се намеря в него, без да имам за своя правда оная, която е от закона, но оная, която е чрез вяра в Христа, т.е. правдата, която е от Бога, възоснова на вяра. Филипяни Трето. Единственият правилен отговор на Божието изискване за святост е пълното предаване на Христовата святост. А сега и независимо от закон се яви правдата от Бога. Цирач, правдата от Бога, чрез вяра в Исуса Христа за всички и на всички, които вярват. Защото няма разлика, а с Неговата благост се оправдават даром чрез изкуплението, което е в Христа Исуса. Римляния 3, 21-24 Бог ни показа един сигурен начин да станем напълно святи и съвършени пред Него, така че всички Негови деца да могат да живеят в пълен мир и радост, знаеки, че Бог гледа на тях като святи, чисти и, чист и невидни същества. И всичко това е безплатен дар. Неговият дар на святост никога не може да бъде награда за нещо стороне от нас. Той е неспечелено, незаслужено благословение. Един съвършен дар. Не беше ли Авраам прият от Бога за всички свои добри дела? не заслужи ли правото си за да отиде на небето заради всичките добри дела, които направи? Не, защото праведността е дар. Ако човек можеше да го заслужи, като бъде добър, тогава той нямаше да е свободен дар, но той е такъв. И той се дава на унези, които не работят за него. Защото Бог обяви грешниците за святи пред него, защото имат вяра в Христос, който ги спасява от Божия гняв. Римляни 4, 1, 5. Някои твърдят, Знае, че да стана свят е по-човешки невъзможно, но с Божията помощ всичко е възможно. С други думи, мога да се справя, стига Бог само да ми помогне. Изглежда мислим, че трябва да направим най-доброто, на което сме способни и след като сме го направили, да помолим Бог да ни отдари едно рама. Погрешно. Напълно погрешно. Ние не можем да бъдем святи дори и с Божията помощ, защото Бог няма да помогне на един крадец в опита му да влезе през вратата, което Бог не е отворил. Това е дилемата, пред която са изправени много християни днес. Те се молят: О Боже, не виждаш ли колко усърдно се опитвам, не усещаш ли агонията на сърцето ми? Не виждаш ли колко трудно се боря да остана чист? Боже, защо не дойдеш със специална сила, за да ми помогнеш в тази борба? Мислим, че Бог трябва да е възхитен от усърдните ни опити. Очакваме той да застане на наша страна, да оплодира тежката ни работа, да купне, да ни превдигне, когато падаме. Предполагаме, че Той е удовлетворен от всичките ни усилия, от цялата ни борба срещу греха, от съпротивата ни срещу изкушението. Но Божието Слово казва, и ако се подвизава някой в игрите, не се овенчава, ако не се подвизава законно според Божиите правила. Първо Тимотей 2.5 Бог въобще не е заинтригуван от християните да се боре срещу определени грехове. Той не е заинтересуван да се слабите места. Той не иска да има нищо общо с борбите, които ние си избираме да имаме. Той иска повече от това. Той иска да постави мантията на Христовата праведност върху нези, които жадуват за святост. Иска да разменим нашите мръсни дрехи на себе праведност за дух на святост, живот на святост, чрез вяра в Христа. Той иска да сложи край на всички обезкорожителни и безполезни борби да бъдем святи. Покорството е единственият начин към Божията святост, покорявайки се на правдата от Бога чрез вяра в Исуса Христа. Да се покориш означава в кавички да предадеш силата на волята си. При Бог няма такова нещо като сила на волята. Всичката сила е Негова. Той няма да позволи да съществува друга сила освен Неговата. Бог изисква абсолютна святост с определена цел. Той иска да сме смирени поради това изискване. Той търпеливо наблюдава борбите ни да бъдем святи и чака да се провалим толкова ужасно, че да изтичаме до трона му, да паднем на коленете си и да извикаме. Това е безнадежно. Никога няма да стана свят. Аз съм слаб. Плъцки, грешен. Нищо добро няма в мен. Такъв вид покаяние търси Бог. Да изповядаме слабостите на безплодните ни усилия. Да отречем, че разполагаме с някаква сила над себе си. Възлюбени, чуйте това. Никога няма да бъдете облечени в Христовата святост, докато не паднете по лицето си пред Христовия трон. Голи, бедни, окаяни, слаби и напълно безпомощни трябва веднъж за винаги да признаете, че нямате сила да се съпротивлявате на греха, че нямате нищо, което да предложите на Господа, освен една разпадаща се, победена и безпомощна буца пръст. Трябва да признаете, че не можете да бъдете святи дори с външна помощ. Трябва да приемете светостта като дар. Най-големият дар, който можете да дадете на Бог, е вярата ви, че Той ще ви даде своята святост. Исайя се зарадва, ще се развеселя премного в Господа, душата ми ще се зарадва в Мой Бог, защото Той ме облече с одежди на спасение, загърна ме с мантия на правда. Така Господ ще направи правдата и хвалата да поникнат пред всичките народи. Исаия 61, 10, 11 Целият ад ще се излее върху този наш обречен свят. Слите хора и съблазнителите ще станат дори още по-смели и по-жестоки в насилието си голотата ще присъства в най гледеното телевизионно време. Кабелните телевизии ще показват еротични и порнофилми. Сатана е обявил война на светиите. Развала, прелюбодейство, пиене, сексуален разврат, който света до тогава не е виждал. Навсякъде ще има безбожие, страх за коровяване на сърцата, подигравка с всичко добро, чисто и свято. Как ще устоим в час като този? Каква е нашата отбрана? Как да останем святи в такава нечестива епоха, Кое човешко същество ще се умее да се запротиви на идващият потоп? Кой може да не се усъмни и опетни от всичко това? Никой. Тоест, не чрез собствената им сила. Затова, това послание на пълно предаване трябва да грабне душите ни. Само Бог има силата да ни пази святи, да ни представи пред себе си като свят народ, без петно или бръчка. Вярвайте това. Бог, който ни дава своята святост, има силата да ни пази в нея най-безопасното място на земята е в подножието на кръста, смирени пред Божия трон. Колкото повече нечестиви са времената, толкова повече трябва да бъдем отдадени на Бога. Останете отдадени на Него. Не се предавайте на греха, а се отдавайте на Бога. След това, може да познаете какво наистина означава да ходиш в духа, така че да не изпълняваш страстите на пътта. Означава следното винаги да живееш в постоянно състояние на покорство и отдаденост на Божията сила. Да живееш в състояние на пълно покорство. Да предатеш всичките си претенции за силата и егото ти. Да станеш напълно зависим от Бог, така че Той да изпълни всичко за теб и чрез теб. Бъдете святи, както аз съм свят. Само чрез вяра.